Здравейте, приятели на лечение за България. Здравей, Петър. Здравей, Ясене. Боян Мага, кажи какво се случва. Нещо невероятно, някаква невероятна магия Боянова и българска се случва в момента. Наистина е магия, съчетани от много неща и всичките неочаквани, поне за мен. Ти знаеш, че заедно избирахме с кои лечители на България да започнем. Боян Мага беше естествен като избор, но трябва да призная, че аз не знаех нищо за него, макар че изпитвах смътно любопитство към тази фигура. Проверих, така придобих малко познания, почти може да се счита със сигурност, че той е историческа личност. Бил е третия син на цар Симеон, бил е княз, ръководил е войски срещу Византия, т.е. и пълководец, и същевременно е бил човек на знанието, лечител, който така се е върнал по това време, значи това е някъде 930-40 година, се е върнал обратно към прабългарските вярвания, начини на саморазвитие, към българската духовност, дори започва да се облича с прабългарските дрехи. Отдал се на старото знание и го е изучил, шаманизъм включително, и всичкото това е прилагал явно на много нива. Именно и като държавник, но и като лечител, и като учител. И той е останал да се помни в българската историческа памет и до днес има текстове, свързани с него. Народа, тази България през вековете, гледа на него като проявление на духа спасител или духа хранител на България, такива каквито са също така и свети Йоан Рилски, Петър Дънов и други подобни. Ето това научих, това не знаех. Само да те питам, това не е ли създава определени проблеми? Как са стояли нещата с властите и, нека да кажем, тази християнска иерархия, която в този момент е започнала да пуска корени в България? Как са били там нещата? Имало е проблеми, но той сякаш не е раздухвал това свое завръщане към старата религия и старата култура, но в крайна сметка, поне историята твърди, че е бил вероломно убит в Цариград, поръчково убийство. Вероятно именно за това, защото не е споделял така идеите и енергията на Византия, на времената. Византия била много силен фактор. И на съответната политика, и религиозна, и имперска. Именно, политиката на много нива. Добре, само още нещо искам да вметна. Когато говориш, едно усещане идва за това, че едва ли не това е българския предхристиянски или дохристиянски Христос. Някакво такова усещане, нали, че той бива възприет като спасител, ама не от християнските точно. Аз не си давах сметка за всичкото това. Това го казвам сега. Не бихме водили този разговор, ако аз нямах лични преживявания в контакта с Боян Мага. Вече една седмица, всяка вечер от 21.30 до 22 часа ние се срещаме с него. Ти каза, че си бил шокиран буквално смисъл. Това, което ти се случва, е било толкова неочаквано, че е преобърнало живота ти. Точно така. Още на втория ден, мисля, след сеанса, ме върхлетя усещане за дълбока сигурност, равновесие, непоклатимост и лична сила. И твърдост, дори бих казал. Така че аз дори малко се стреснах, викам какво е това, егото ли ми се пробужда. Но след това го питах и се оказа, че идва от него. Това стана на 15-ти вечерта. Аз издавах много въпроси, имах много неясноти. На 16-ти, следващия ден сутринта, който се оказа и новолуние, отново започнах да питам и тогава усещането изведнъж стана още по-голямо, разшири се, още по-сложно, появи се мощно заземяване, появи се и полет нагоре към небесата, и това усещане за лична сила и непоклатимост, и когато обърнах погледа навътре, какво да видя? Всъщност видях едни така праисторически символи, които са познати в много култури. А именно, змията като проявление на земната енергия, мечка изправена на задните крака като проявление на личната сила и орел разперил крила като проявление на небесните сили. И тези всичките три енергии се обединиха в мен. И тогава аз разбрах, това е уникално наистина. Нито съм това е като интеграция, това е личностна интеграция. Нито съм го очаквал. Забележи, че
В други култури на местото на мечката има ягуар. Да, абсолютно. На обаче, точно така, обаче тук нямаме ягуар и тук си една мечка изправена на задните крака, тази да. Могъща сила. Да, и... то лъва също е между другото тази формула. Така, всеки народ служи с подръчни животно средства. Животно на силата. И се оказа изведнъж, че аз съм изправен пред един български вариант на триединството на световете и на Аза също така. Шамански български. Шамански български. Нека тук да отбележим, че това не са зверове. Змията, мечката и орела. Това са универсални енергии. Да, в смисъл, че не са ниши същества. В никакъв случай те са съществували винаги, съществуват и сега. И сега си има ангел, и той е Сандалфон, който заземява. Т.е. това го има и в юдейската култура и е стигнало до нас. Има Метатрон, който занебесява, така да се каже. Връзката с висшите планове. Именно Архангел Михаил, който е личната сила. Така че това са универсални символи. И за голяма моя радост, това са символи в български вариант. Така че ние сме тук изправени пред възможността да следваме една древна българска, може би дори още по-древна система за обединяване на личността и за лична сила. Ти се почваш да отговаряш на следващия ми въпрос, а то е добре, за всеки наш приятел, слушател, защо да ме интересува, защо да е важно за мен или защо да е важно за българите това, което казваш? Защо да е важен Боян Мага? Дори като метафора или като образ, като символ? Ами аз започнах да си давам сметка, че изглежда личната сила на отделния индивид се пречупва през личната сила на отделния народ. И ми се струва, че ще е малко трудно, така започвам да мисля вече, а също така се опирам и на моя личен опит в работата с моята лична сила и тази на други хора, ще е малко трудно да развивам аз лична сила откъснат от народната сила, от духа български, така да се каже. Забележи, ражда се даоизма в Китай, Лао Цзъ е китаец, той е продукт на китайската култура. Именно там се ражда даоизма, а не някъде другаде. А не в Ниша, нали, както се говори. Да, не в Сърбия, да кажем. Там пък се роди от друго проявление на тяхната лична сила. Княз Милош, например. Именно, точно така. Тоест, културата дава най-доброто от себе си, чрез индивид, но този индивид е пак, може да е велик учител като Лао Цзъ или като Петър Дънов, пак е продукт именно на съответната култура, на съответния народен дух. И затова мисля, че ще си направим добра услуга, а правейки на себе си услуга, ще направим и на България. Ако можем да се възползваме от корените и силата, духовната сила и духа, точно на България, на земята, в която сме родени, не случайно, за да развиваме и личната си сила. И без която не можем. Аз виждам, че този свят, съвременният човек, навсякъде в България, в Гърция и в Америка, страда от дефицит на лична сила. Но почвам да мисля, че не е възможно да развием лична сила отделно от народната сила, от силата на българския дух. Петър, извинявай, обаче малко съм притеснен. Какво ще правим с чуждопоклонничеството, без което нищо до този момент не се отлепяме от него? Ами аз имам готов отговор. Ще го асимилираме. Добре. Ще асимилираме чуждите влияния. Те не са чужди, те са универсални влияния защото света стана малък. Всички са добре дошли. Ти може да си буддист, може да си кришнаист, примерно. Може да си мюсюлманин или християнин. Все пак преди всичко си българин. И ако искаш... Земната ти сила е България практически. Да. Тоест, това са ти корените тук. Тялото ти е от българско тяло. Казвам си аз, че ако искаш да си добър християнин или добър мюсюлманин или добър шиваит, дори тъй като си българин, Интегрирай го, почувствай, намери този животворен български източник в теб, защото този български дух е факт. Ние благодарение на него съществуваме като нация и държава сега. Слава. И той ще захранва твоето вярване, каквото и да е то. Аз не искам да те правя прав българин, не искам да те правя шаман. Да, тангрист, нали, или нещо. По никакъв начин не искам да те правя патриотар. Отутре развяваме националния флаг от прозореца на апартаментите и къщите си въобще. Добре. Искам да те правя да си верен на себе си. Добре, значи, дай да приключим сега с следното. Как точно нормалният човек или човека, който има някакъв опит да направи тази връзка, защото ти казваш аз се свързах. Как сега слушателя аз слушателя, как да го направя? Ти какво предлагаш? Ами вече работим по този въпрос и като гледам не съм сам, аз получавам постоянно отзиви от хора, които са усетили енергиите. Ще предаваме
или препредаваме тези сили, универсални енергии, които Боян е готов да излъчва към нас. Mm-hmm. Ще ги предаваме, ще ги приемаме, ще работим с тях. На есен, вече говорихме с теб, на 22 септември ще направим голямо събитие за личната сила, която пак ще се пречупва през силата на българския дух. Така че това става от човек на човек. Този дух е факт, той витае, той съществува. Тези три енергии също са факт и аз мисля да направя доста събития, в които буквално ще ги предам тези енергии. Хората, каквито ще да са, християни или будисти, могат да ги приемат и да ги използват. Добре, ти казваш 9:30 вечерта. Кажи, някакъв вид формула или молитва, с която хората могат да се обръщат, примерно, към този дух или това, което наричаме по този начин? Ние приключихме с една седмица работа с Боян Мага в тези часове. Сега мисля аз да продължим още една седмица, mm-hmm, да работим с него в тези часове вечер. Чисто и просто настройваме се, сядаме. Бояне, в контакт съм с теб, излекувай ме, изцели ме или предай ми тези енергии. Ето, аз търся да интегрирам личността си, да обединя себе си, търси да открие личната си сила. Отворен съм, защото той така казва. Готов съм да ги предам на всеки, който е отворен. Така че или директно от него, или чрез контакт помежду ни, пишейки, общувайки, ние работим за тази кауза и по този начин. Добре, имаме няколко приятели, които са така много, как да кажа, твърдо вярващи, крепки във вярата си православни християни. И естествено, те ще критикуват, ще кажат, ами, къде тук е Христа, къде е Отца, къде е православното ни вероисповедание, което е препоръчано. За хората, които са силно свързани с, нека да наречем, протоортодокса, каква може според теб да бъде формула, защото да не се чувстват оскърбени или съответно по някакъв начин, че има противоречие между тези традиции и съответно практики. Естествено, който не му харесва, няма защо да го прави изобщо. Нали? Не е въпроса на дебат или на конфликт, но как мислиш, че може да е хармонично с нечия православна вяра, едно подобно дирене? Мисля, че това е по-скоро проблем на екстремните личности, които внасят тази екстремност в каквото и да се вземат. Mm-hmm. И ако тези хора погледнат себе си, които днес, примерно, са православни християни, отричат всичко друго, те ще видят, че са били екстремни и преди това в други свои занимания, търсения, вярвания и проявления. Но мисля, че самото време смекчава така различията. Това е време на преплитане на културите. Окротване. Окротяване на тези страсти точно. Една по-универсална духовност се ражда. Не искаме никой да оскърбим, да обидим. Аз, знаеш ли, ясен какво установих, че когато тези три енергии се сляха в мен, да, земната, подземната, земната и небесната, изведнъж се изпълних с голяма търпимост и приемане и скромност всъщност. Mm. Ето ти един парадокс. Лична сила, която всъщност те прави смирен и скромен. Така че покланям се на всеки, на всички и мисля и друго, че тези сили, защото той, Боян, така ги нарича сили, всъщност могат да бъдат открити във всяка религия. Но под някакво собствено име. Ще работим, като си казвам, че ще работим за България и за личното си вътрешно единство и лична сила, мисля, че това би трябвало да отължи духовете и да обедини интелектите. Благодаря за това усилие. Скъпи приятели, ако още не сте ни намерили в Facebook, потърсете ни Лечение за България. Пишете в кутийката за търсене. И съответно Петър Няголов на латиница ли се пише името? Петър Няголов на латиница. Окей, супер. Може да потърсите и Ясен Николов пак на латиница. Ние като типични българи с глобално присъствие. При мен пак с YSEN. Ще се радваме да се свържете с нас. Не забравяйте, това, което слушате в момента, всъщност е много дълго вървян път и от двама ни, естествено от много от вас. Това са едни спирали, по които ние отново и отново се срещаме, разгръщаме ги отново. Кажи и ти, да. Да, и аз искам да кажа и друго нещо. Въобще не се отказвам от всичко това, което съм правил до момента. Ага, да, за тези, които те питат къде е онзи Петър. В никакъв случай. Аз продължавам да работя, много хора знаят, с учителите и с други енергии. Всичкото и сеанси, всичко, което прави, продължава. То е там, просто е живо и да, се развива. Да, всичко е живо, просто да кажем, че се отвори и нов прозорец, и нова врата за така изтъкване и усилване на нашата многоизмерност. Прекрасно.
Прекрасно. Ами, ние затова и често нашите пък микросъбития, нашите чести срещи са на място, на което пък беше срещата и с Крион, нали? Именно. Защото всъщност това е и тази кристална решетка, за която се говори, или мрежата на кристализиращата любов в служене. Тази, която се манифестира все повече и повече. И така е. И така е, защото това са старите души, всъщност. Нали, такива са обращенията към българите. Тук сте отдавна, като земя и като духове, вие имате мисия, защото тук има сила, която чака да бъде така отключена. Така каза Крион, вие сте страна на древни портали, толкова древни, колкото са в Индия и в Тибет. Благодарим ти, Петър, и благодарим на всички вас, приятели. Вие сте нашите портали. Така успех. Е. Така е.